Да, моли се Бога в името на Исус. Нека да дигне ръце, Господи, благодаря Ти. Моля, баше и кана бъде присъствието Мое тук на това място. Молете се тихичко, какво става с Тебе, сестра? Страхова невроза. Страхова невроза има в Тебе. В името на Исус, всички, които имате страх и страхова невроза, бъдете свободни в името на Исус. Ние заповядаме на страха и на страховата невроза да напуснат. В името на Исус, вижте какво излиза. Вън! Страхова невроза вън! Страх и страхова невроза, напусни! Напусни! А така, а така, излиза! Вън от нея! Вън! Излиза се сега! Това, което чувате е демона. Демона плаче в момента, ще му се заминава. Освобождава от страхова невроза. Бъди свободна в името. Нека всички да кажем в името на Исус. Страхова невроза. И всички други демони. Вълне! Ето ние ви заповядваме на единство и вие сте точно да излезете. Ето излиза, благодаря Ти, Боже. Свободата идва, сестра. Това беше освобождение от демона. Нека кажем слава на Бога. Ти християнка ли си? Да. Имаш ли кръщение в Святия Дух? Християнка, кръстена със Святия Дух, получи освобождение от демона. Слава е Дърнеско, да виждам Исусовата. Защо казвам това? Защото няма ми казва, че не може да бъде. Разпитай да е сестрата, християнка, новородена, кръстена със Святия Дух. Нямам никакви болки и мога да се движа спокойно. И това кога става? По време на молитвата. По време на молитвата, я да видим. А имаш и какво? Дискова хемия. Дискова хемия. Е, това е сериозна работа. Дискова хемия означава, че има една течност между прешните, която е излязла, нещо така, да. И Господ я е оправил. В името на Исус бъди благословен и изцелена. В името на Исус бъди свободна. Какво става с тебе, сестра? Ела, ема, що ти речи? Имат силно благоволие отзад тук на врата и леко почувствах освобождение. Имаше силно благоволие и чувство освобождение, бъди свободна в името на Исус. Така. Дрехите и тук да ги сложат отпред. Кой има дрехи да ти насети по-отпред? Така, следващо да видите. Какво става с това мъж? Какво става след? Страх те е. Сега страх ли те в момента? Какво те е страх? Това от името? Бъди свободна. Какво става с тебе? Молите се малко място да имаш, защото така няма да може да работи. Той току-що прие Исус. Да, и брат ми току-що приеха Исус Христос, но племенника ми сковаване е на кръве, ръката не става. Нещо вика излиза от мен. Какво става с тебе? Боти ме кръка. Понякога ми се хваща и изобщо понякога не може да го сгъва. Дай го момиче, дай го. Дай го момиче това. В името на Исус да се разруши това проклятие върху тебе и да бъдеш освободен вън от него. Ти не си очаквал такова нещо от Господа, нали? Никога. Жив ли е Господ? Жив е. Жив е, жив е, на да той победи. Жив е, жив е, Христос пак се ради. Жив е, жив е, със слава отражен. Ще говори на кажи на хората, да. Кажи на хората какво мислиш за Господа Исуса сега. Ти сега го прие. Той е Алфа и Омега, началото и краят. Слава на Бога. Какви си волен, брат, и сега как се чувстваш? Сега се чувствам, тук съм скован и краката и ръцете. По мен да си скован. По време на молитвата се скова. И сега този дух на парализа да те напусне в името на Исус, излез от него
и не се връщай вече в него, в името на Исуса, вън, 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 вън! Мога ли да се видим върху него? Благодаря ти, Боже. Кажи го, Господи Исус, освободи ме. Ама гледайте така сега, един по един. Слава на Бога, дигни ръце, а ти какво стаси, бе? Аз сега приеде Исус. И какво? Аз ви дойде да ръде си, бе. Мало... Огън, да се промени, да се трансформира в името на Исус и двамата нов човек, нов човек, нов човек, нов човек в името на Исус. Бог те благослови, сестра. Сестрата, в името на Исус. В името на Исус. Да се отворят очите в името на Исус. 40 години, кой е 40 години, мисюмар? И съм се родил. Много кратко не знам колко пъти се псувал сенища с Исус. Много кратко. И до сега си бил мисюмар. Бил съм. И все. Приемаш Исус. Приемах Исус. За Господ. За Господ. И Спасител. И Спасител. И Божия син. Алелуя! Бъди свободен в името на Исус, нека да се разруши Вижте, да го каза единствения път към Бога, това беше голямо нещо, защото всъщност той се отрече от всеки друг път от Бога, всеки друг път към Бога, всеки лъжлив път към Бога. И приема истински път към Бога. Бъди свободен, брате, в името на Исус. Бога ви благослови. Честито. Свободно. Ела сега. Този брат е глухо няма. Не чувай, не говори, никога не е чувал. Дръж, брат. Никога. О, това е страхотно. А сега, той никога не е чувал нищо. Не. Нищо ли не чуваш, брат? Я се обърни. Чуваш ли ме? Чуваш ли ме? Чуваш ли ме? Чуваш ли ме? Нищо не чува. Нищо не чува. Глухо няма. Да. Слава на Бога. Държи това. Да. Може ли Господ Исус да отваря ушите на глухите? Да. Може ли Господ Исус да отвори ушите на глухите? В името на Исус това проклятие, дай микрофона тук. Дай микрофон. Това проклятие на глухота да бъде разрушено чрез кръвта на Божието агне. Господи, дух на глухота. Ние те връзваме в името на Исус и те заболяваме известно този човек и не се връщне вече в него. Вън! Вън! В името на Исус Христос. Глухота вън! Вън! Глухота вън! Вън в лошата. Глух дух излез от него, това проклятие разрушено чрез кръвта на Исуса! Алелуя! Брате, прочуй! Алелуя! Брате, прочуй! Отвори се! Отвори се! Отвори се! Отвори се! Прочуй в името на Исус. Заповядваме на глухотата вън от този човек. Вън, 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 вън! Вън! Вън от него! Вън! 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 Чуваш ли бе? Айде говорим. Чуваш ли? Дай микрофона тук. Чуваш ли? Да, кажи. Да, кажи да, да. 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 Я чакай да видим дали чува. Сега, как да го пробваме дали чува? Той се видя, че прочува. Как да го пробваме? Слушай, ей! Аз ще правя така. Чули? Чули. Отвори очите. Да. Да. Господи! Чуваш ли бе? Да. Слава на Бога! Алелуя! Говор. Чуваш ли? Кажи. Не можеш да говориш. Не можеш да говориш. Ама чуваш ли?
това не чува. Само с едното. С това чуваш, така ли? Това чува. Не. А това чува. Това чува. Това чува, така ли? А това не чува, така ли? Малко. Глухота, заповядваме ти в името на Исус, излез и от това око вън! Вън, вън! Слава да влезе! Слава на Бога! Алелуя! Заговора. Чуваш ли сега? Чуваш ли? Как не мога да го разбера? Е, погледни ме, е! Отвори очите. С двете уши ли чуваш или с едното? С едното. С кое чуваш? С кое чуваш? Покажи с кое. С това чуваш. А с това? Сега на друга. Почна. Я чакай. Алелуя. Запушваме го това ухо. Запушваме го това ухо. И заповядвам на другото ухо. Отвори се. Ефата. Отвори се. Отвори се в мощното име на Исус. Прочуй! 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 Вън от него! Вън! Я да видим сега коста. Отвори ли си това? А никога не е чувал този. Така се е родил глухоняма. Сега се отвори едното, другото слабо чуваше. Ставай сега, брате. В името на Исус това ухо да прочуе. Прочуе. Глухота, вън от това ухо. Вън. Как си, брат? Я сега ме погледи. Отвори очите. Колко уши чуват? Две или едно? И двете. И двете! Двете, става на Бога! И това чува вече, а? И това чува. Тука чуваш. Боли. Я погледи. Боли? Кое боли? Това чува и това чува. Двете. Говоря. Ще почне. Иска да говори. Я кажи, чакай сега. Я кажи сега. Кажи Исус. Кажи Исус. Чакай, чуй ме. Исус. Еми, не го казваш правилно. Кажи Исус. Абе, той ще се научи да говори, но до две седмици ще говориш. Две седмици. Какво там ми те боли сега? Бихаш стига толкова. Основен ремонт. Сега почвам на следващото. Основен ремонт. Нека кажем слава и добре. Амин! Тези хора го са го познавали, само да кажа... Познаваш ли го? Аз го познавам от дълги години. И не е чувал, така ли? Не е чувал. Да. Това е да. Да. От тук е... От Званичево и не си чувал. Обаче сега бам! Слава на Бога! И чуваш, а? Исус е велик. Слава на Бога! Слава и Деврески, бъди, чакай, ти искаш да бъдеш. Ти майката ли си? Я кажи нещо за него. Какво да кажа, 50 години и сега не е казал дума. А чувал ли е? Не. Нищо. Никога? Никога, е така си го гледа. Ама сега какво става? Има. Какво да става? Да, има присъствие. Не знаеш какво става? Господ му отвори ушите и пее. И не само това, ами скоро ще почне да говори. Скоро ще започне да говори, от името на Исус ще започнеш да говориш. Да, ще говориш на руманесте, ще говориш на български. Той взе и краката, каза, че по-добре. И краката ли взеха да са добре? Слава на Бога! Изтръпнали крака, в името на Исус да бъдат развързани. Благодарим ти, Боже. Е, слава на Бога! Здраво! Сядайте си! Аз се питам, сестрата, какво става? Ами да знам ти какво става. А ти не виждаш ли, че прочуваме, сестра, а? Карле. Какво? Не виждаш ли, че синът ти прочу? Да. Ама разбра ли го или не го разбра? Кажи слава на Бога. Не кажи слава на Бога. То голяма работа, една слава на Бога не мога да кажа. Е, сине, прочу 50 години не чува. Шип в петата, проклинаме в името на Исус. Шип в петата, проклинаме в името на Исус.
Да те напусне, дръжте тази сестра. Ще по-умира. Вън! Вън! Страх! Я да видим. Страх! Страхай се от нея. Вън! Вън от нея. Вън! Вън! Там продължават да идват хора. Леко се. Чек. Какво стана с шипа ти? Я го виж. Стъпай. Какво значи това? Слава на Бога! Слава на Бога! Това си е приказка. Шипа там ли или го няма? Няма го. Давай, няма шип. Това е слава на Бога. Слава. Да ти спомогна си срава. Айде, айде. Давай. Я да погледи в очите. Страх ли те? Да. Еми този дух трябва да излезе от тебе. Иди ще да излезе. Ето сега. Кажи дух на страх. Дух на страх. Аз се отричам от тебе. Аз се отричам от тебе. Излез от мене. Излез от мене. Сега. В името на Исус. В името на Исус. И не се връщай. Бол! А така, излиза. Страхът излиза от нея. Справя. Страхът излиза. Кажи за сте. Като малинка на 2 годинки получа кърч. И се гърч, на 20 години. Кърч, кърч и Владимир на 20 години ти е лекар. Кърч и припада цялото нея. Бърна нея. Излез и повече. Кърч и припада грижата от нея. Не ти нямаш. Положи. Вън, дух на връч, вън. Ти си свободна, слава на Бога. Припадъците заминаха. Разместен дис и увреден седалищен нерв, от една година не съм сядала. От една година не съм сядала. На стол. От една година не си сядала на стол. Ти дух на небош и болест в Бълнанга и в седалището вън от изговаряме живот, живот в гръбначния стълб, освобождение изцеление в името на Исус. Изпълно гръбначния, стъми се страх. Сега направи не можеш ли да го правиш? Не. Преди не може. Я пак го направи. Алелуя! Казваш, че не си можела да сядаш. Не, не. Дайте един стол тук. Дайте стол да видим. Една сия тук е един стол, друга сия, а така, сията да е ги. Алелуя! Има още малко ти свобод. Маличко ти свободна. А много какво е? И много беше. А много изцеление. Заповядваме болката до края да пусне вълът гръбнаци. Стани сега. Светлината, кубички, да бъде светлина. Да бъде светлина и стана светлина. Ако. Я се разбежи пак в кръсто. Алиняшко! Алелуя! Слава на Бога! Аз това не може и да го правя! Алелуя! Слава на Бога! Не може и да го правя! Айде сега сядай пак! Да ти видим! Имам още малко! Имаш ли още малко? И малко да изчезвам! Кажи сега, брате! Ти си нейният съпруг! Я кажи нещо! Какво да кажа? Просто миличка, сега не може. Значи отиваш оттам. Нито да клякаш. Не можеш ни да клякне, ни да седне, сега сяда и кляка. Ама се опаква, че малко все още чувства тук да го слушам. Това не прави. В името на Исус и малко да се махне и напълно възстановена. Благодарим ти, Боже. Бъди свободен. Миналата година бях при вас в София и ви ми казахте на второто служение да бъдем тук, че ще има освобождение и ето ние сме тук, Бог направи да нас срещне и се молим ти за мен и аз съм освобождена, изцелена. От какво? От диабет. И благодаря му Господ, че ме остави пак да дойда тук, да благодаря му Бог пред всички мои братя. Краката, живот и изцеление в краката.
Върви, бъди изцелен. Стъпи. Какво става с кръка? Давай. Гадай. Върви. Просто. Просто. Движи тия кръка, движи ги. Движи кръката. Името на Исус. Движи кръката. Движи кръката. Движение в името. Давай. Движи краката. Върви. Дигай ги в колена. Дигай нагоре. Вяра. Движи краката. Тази не може да те разпусне. В името на Исус. Я движи краката, движи. Дигай колената. Болката там е сестра. Има ли Бог? Няма! Какво става с тебе? Слава на Бога! Не можах изобщо да дигам от дома, като съм от Варвара. А какво става? Я кажи сега. Добре. Слава на Бога. Болката напусна ли? Нямам болка. Продължава. Я върви да те видим. Давай. Леко. Айде, джаса меги. Чакай за мен, аз имам гуша и имаш гуша в името на Исус. Изцеление на щитовидна жлеза в името на Исус. Нова, работеща. Немощ и болест на щитовидна жлеза. Вън! Вън! Епископът херния. Да те напусне. В името на Исус. Тая не може да излезе от тебе. Ван. Приеми изцеление. В името на Исус. Без. Напусни. Дишай до Бог. Излиза. Това е дух, който излиза от тебе. Дишай. Ванотне. В името на Исус. Ванотне. Ван. Излез. Ето излиза. Виж, излез. Тая болест, която е в щитовидната жлеза, излиза. Вън! Слава на Бога! Исус ти дава нова! Алелуя! Айде да ръкопляскайте, бе! Душа, заспите го! Алелуя! Освободителният дух! Алелуя! Какво става с тебе, сестра? Серена, благодаря ти, Исусе! О, смирявам се пред тебе, Татко! Какво почувствам? Лекота. А къде ти беше тежко? Тук, в гърба. И гърба ти, я раздвижи гърба, да видим. Давай. Ти каза, че имаш болки в гърба, дископатия ли какво беше? Да. И аз сега го раздвижи гърба. Давай. Как е гърба? Добре. Няма дископатия, няма нищо. По-силно. Честито. Няма дископатия, слава на Бога. И щитовидната жлеза изцелена. Основен ремонт, слава на Бога. Върви и бъди благословен. Така. От 7 годишна възраст, епилепсия и припадъци. В името нищо. Епилепсия, припадъци, вън. Освободен. Сега си говоря за Бог винаги. Голата ми хвати, нещо иска да изчезне от мен. Вижте, той има, не му да... Чай, рама. Излез от него. Вън. Лукаш, вън. Припадък, вън. Епилепсия, вън. Епилепсията да напусне, припадъците да напуснат, лукажа да напусне. Вън в името на Исус, бъди свободен. Вън в почвата и вън. Оставете го малко на земята. С Божията сила действа. Вън от него! Вън в името на Исус. Духове, бесове, тъмни, вън! Вън от него! Епилепсия вън! Епилепсия вън! Вън! Припадът си вън! Нямаш право на Бога да вън! Вън! Филито ми! Кръвта на Исус те очиства! Але!
Слава на Бога, свободен си, брат, ставай. Божия дух и огън. Дигай ръце към Господа и му благодари. Какво става се, бе, кажи? Слава на Бога! Благодаря на Бог! Jesus, Боже Бог! Благодаря на Бог! Слава на Бога! Какво става се, бе? Вярвам, че Бог ме изцели! Бъди благословен, брат, и свободен. Вярвам, амин. В името на Исус. Господ те освободи. Иди си и бъди здрав от болестта си. Амин. Айде, следващите. Кажи, сестра. Давай, помогай. Трепери ти главата. И се обръщай. Другата сестра, добре. Това е в момента Господ работи в нея. Тя е на операционната маса. И за това оставяме ела сега тук. Сестра, какво става с тебе? Имам болки във врата и главоболие. Болки във врата и главоболие. В името на Исус. Вън в мощ. Бъди изцелена в името на Исус. Това почва да трепери. И раба. Заповядваме на този демон да излезе от тебе, който те тормози, вън от нея, вън в името на Исус. Тебе от двете излиза в момента. Вън. Двете, вие сте свързали между. Вън. Заповядвам и от двете вън демоните да излязат. Родови проклятия. Вън в мощното име на Исус. Огън на Свети Дух да слезе върху вас. Имитиращи на Исус е да ви уми, да ви очисти. В името на Исус. Шикара баба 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 баба. Усети освобождението, нали? Благодарим ти, Господи, че освободи. В името на Исус бъди изпълнена със Святия Дух и със огън. Още не освободи. В името на Исус. Чисти помисли. В името на Исус. Следващо. Откъде? Остров? Това е гръцки остров. Как се казва? Кефалония. Кефалония. Да. От там идваш. Да. Само се на само. Бог се благослови. Вижте откъде е, чак от Гърция, от остров. И от чупване ли чак? Когато казахте молитвичета, когато казахте молитвичета. Добре, така. Какво става? За освобождение. Моето дете не искал да влезне вътре в църквата. И ми искал, и ми поискал мама, нали ти казах да ми вземеш ножа, защо не боже, защо не взе ножа? Аз искаше да убие вас. Да, пастора. И тогава вие минахте покрай нас и той почина да търчи. Не искал да влезе вътре в църквата и се получи голям шум. Ревеше, крещеше, беше неспокоен. Докато казахме молитвичката. Детето се успокои, слава на Бога. Къде е това дете? Детето и продължава. Я, моето момче. Не знае на български язик. Кажи му на гръцки. Ела Анастаси. Ела Анастаси. Анастаси значи възкресение. Да. Анастаси взе нож и иска да му убива. Да. Възкресение. С нож. Дойде с нож. И вие идвате с нож тук. Не съм готов. Той не съм го отложи. Чакай, той сложи. Аз му скарах. Няма да ми стъпне кръка там. Не. Слава на Бога. Освобождение, пастор, сън, изли, мисли, дух, всичко да напусне. В името на Исуса приемам. Всеки нечист дух да напусне тебе и детето ти и семейството ти. Амин. Да бъдете свободни. Амин. В името на Исус. Свободни! Амин! Детето дошло, моля ти се, с нож да ме убива. Вижте, дявол ти ги прави. Бъркоти.
Чикара във мате. Говори в ума. Ела, сестра. Още един път. О! Сега моля се, не може да му кажа. Ами, Господи! Слава, слава, слава! Ето, Господ те изцелява, виж! Слава, Господи! Слава, Господи! Алелуя! Вън от те! Вън! Вън от гръбнаки! Вън! Вън от гръбнаки! Махай се! Вън! Не може, моля се, излез от нея! Вън! И от нейното семейство! В името ли? Слез се да пусти! Огън! Святия Дух и огън върху тебе! Я сега се раздвижи. Давай. Напри нещо, което те болеше. Кръста ти, я го раздвижи. Сега не те боли вече. Сега не те боли. Слава ме, Господ! Я се намери на пред. Сега не те боли. Не ме боли. Искам да осуху. Чакай, чакай, чакай. Слава на Бога. И гелът се и благодарим на Бога. Слава ме, Господ! Благодаря ти, татко! Благодаря ти, слава! Я пак пробвай да видим. Я разстрани, я се разходи да видим Бог е до там ли е. Няма е Бог. Няма е Бог. Няма е Бог. Няма е Бог. Няма е честито. Мерси, слава. Искате да си имате бебе. Служи ръка на нейната отрова. В името на Исус да се отключи отровата и изговаряме живот с тая отрова. Да се отключи тая отрова. Много, много да стане. Извикваме живот. Да имат много. Благословение. Амен. Живот и благословение в отровата. Вие не сме Исус. Ето, отваря се с нея. Огъня на Светия Дух е върху тебе. Отваря се. Вън от нея! Той е дух, който е блокирал. Не излезе от нея. Остави я да легне. Остави я да легне. Вън от нея. А така? А така? Вън! А така? Не излезе. Вън! Не излезе от нея. Вън! Безплодие вън! Блокаж вън. Разрушение вън. Смърт вън. В името на Исус. Извикваме живот в тази отрова. Благословение в тази отрова. Благословение в отрова. В името на Исус. Приеми Божия дар. Амин. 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 Ясна ми сега тук една преда. Служи ръка на отровата и извикваме бебе в тази отрова. Амин! Извикваме зародиш и бебе в тази отрова и да го износиш и да го родиш в името на Исус. Правилното време. Благодаря ти, Господ. Сестра готова. Благодаря на Бога, идете си и бъдете благословени. И да се ожене. Да, и помнете всички да се жените.